Ei, se așa vine să costă. Ei, se avem bă, fai. Трашкотил. Оглеждайте се за летящи гуми от лява отдясно. Турил съм джигърналта. О, базари и йоп. Елата ми бе, филенца. Опа, нека щеш да му вземи от зари, обаче не успя. Опита се. Аз намалих. Ако не бях да намаля, щеш да видиш. Чес пак, ааа, не ги удрят на мръсниците. Ааа, маха. Я пак аз съм... Разпираш, бе! Не забоя. Не съм спрял, бе, не съм спирал, бе. Аз се опитах да те взема, ти спря. Ей, на този забой сега ще ме вземат всичките, гледай какво става се. А, не! Зехта, да, зехта. Много го отваряш този забой. Та карам да го търпиш, бе. Подпирам се на тебе, аз. Е, Гошко, успя да се навръща накрая, да му и пама. Ти бъд ти опита накрая да се подправя от пътъчната страна. И сега и тук ще го направиш също, декари. А кой така реши за боя? Ай, това. Ела, сега ще видиш, че го го чудаш. Аз за кого отворих за боя, защото щял да може. За боя, бе. А, тъмън взимах Дидо. Да, и Гошко дойде, че ще му удря и аз отворих за боя да не му удари. Аз го отворих и той се мушна пред мен. Как за да бия спирач. Разкарайте, пишме ме гасто. Ме спърли от завоя. Епа, Йо ме блокира. Е, сега ще ти блокирам аз на тебе. И остави ме аз отвътре да мина и аз минах, какво да направя? Кво е това сега? Гошко, ти ли си? Е, марш от тука. Ви развали стезанието, ще аз съм първи. Мръсник тъгъл. Е, аз бях първи, ама ти ме го развали. Е, така, че му удариш, аз нарочно пуснах да си първи. Иначе ти беше се приготвил да ме удръш. Да, е, аз видях как ще да се избазикаш с около 120-30 да се дялниш отгоре ми. Ще да е бати базика. Thank you.